А мъжката енергия е тази, която дава. Мъжката енергия дава съвети, да кажем. Мъжката енергия, думата и тежи. Защо? То даже природно на пета чакра, която е гласовата, тук гърлената чакра, те наречената, която е принципа на комуникацията, Адамовата ябълка е изпъкнала, за да показва, нали, на мъжете, че те трябва да говорят тежката дума, да е тяхната, последната дума, един вид тежестта на думата. Сега това не означава, че жените не трябва да говорят, в никакъв случай. Точно поради тази причина, защото Твореца ни е дал възможност ние и мъжете и жените да имаме и двете енергии. И точно когато се проявиш ти в мъжка енергия, ставаш мъж, ти всъщност ставаш син за твоите родители. Развиш, това означава, че ставаш мъж. Син, което означава, че взимаш тежката карма от страна на кой? На майка ти. На майка. А, така. Вече не си жена, не се проявяваш като жена, а взимаш негатива по страна на майка ти, защото ти вече си мъж. И понеже си родена жена, голяма част от функцията и ролята ти на планетата Земя, мисията, която ти е естествена, това е да си жена, ти изпълнява женска функция по голяма част от времето. Много е трудно да задържиш само мъжка роля да имаш, да знаеш. От това си изисква много енергия. Ти всъщност губиш енергия, когато се правиш на мъж. Но то ни е дадено това нещо да го имаме, защото, както знаеш, мозъка ни е разделен на две. Логическа част мъжка, женска част, която е чувствената, която е творческата, която е свързана с енергията. Тази интуицията, тази, която се грижи всъщност, това, което ти обясних за връзките, които прави. Влезнем ли обаче в логическата мъжка част, ние почваме да подреждаме нещата и искаме да сме мъж, защото желаеме да контролираме нещата. Принципа на контрола е мъжки принцип. Пак казвам, това не означава, че жените не трябва да контролират. Знаеш ли защо? Защото една жена става истински мъж, когато роди дете. Защо? Ами защото почва да взима решения, които са жизненно важни за това да отгледа детето. Тя става истински мъж, вече не е жена, която се грижи, макар че грижата е първи принцип на женската енергия, да се грижи за детето си, но тя без да действа, което е мъжки принцип, тя не може да се грижи за детето си. Затова тя влиза и става мъжът, той, който се грижи наистина с ръцете си, с действието си, детето да оцелее на всяка цена. И какво се случва с мъжа по принцип? Мъжът става пък истинска жена. Защо? Защото той не знае какво да прави. Той е в шах и започва да се грижи за жена си, нали? Защото тя знае какво да направи за детето. И всъщност мъжът влиза в женска функция. И това е съвсем естествено, когато се появи детето. Това е много хубаво до известен период от време, в което след това двамата трябва да превключат ролите си и да се обърнат нещата, както си им естествената функция. Да. Обаче това не се случва, защото бум се появява второ дете. Айде пак, един става мъж, другия става жена. Бум, трето дете. На времето, знаеш, не знам вашия род дали има такива, но в моя е имало по 7-8 деца. Голяма част от родовете, ако си погледнеш назад в родова линия, са имали много деца. Но то е свързано с недоимъка, с това, че от войната, да кажем, мъжете ги няма. Някой трябва да се грижи за къщната работа, за земеделието, за животните, е такива неща, които си трябва работна ръка и те са раждани много. Това е изтощавало изключително много жените, които са били подложени изключително на стрес, които са трябвало да бъдат, нали, мъже и жени едновременно. И никой не ги е учил как да минат в другата енергия, да се обръждат. Има и такива родове, които съм питал и са ми отговаряли, че бащата и майката притежават двете функции, примерно грижовност и трудолюбие. Грижовност и трудолюбие, и като се връщам назад, викам, добре, а техните майки и бащи какви функции са изпълнявали, какви качества са притежавали? Пак грижовност и трудолюбие. Тоест, това са родове, които по тази линия са имали и двете балансирани енергии.
Трудолюбието може да не бъде добродетел, между другото, за родовете, защото то е малко като робство.